Честит празник, приятели! Дойде ред за нашата великденска томбола. Сега Гери ще изтегли първия печеливш, но знаете ли, сетих се нещо. Искате ли да изтеглим 3 вместо един печеливш? Разбира се. Супер! Значи теглим първия печеливш, който ще спечели голям, хубав, пухкав великденски козунак, заедно с процедурата радиочестота, която е много подходяща за лифтинг и интересно за мъже, за жени и за хора, които имат чувствителна кожа. И кой печели процедурата? Бистра Тонева. Биси, честито! Ето нашата великденска награда за теб е радиочестотен лифтинг и голям, хубав, пухкав козунак. За допълнителните, които избрахме, ще бъде по една ампула от великденските яйца на немската компания Beauty Defect Repair, с която ние работим от години и сме зарадвали много хора с гладка, чиста и лифтирана кожа. Днес ще подарим по една ампула на следващите двама, които изберем, като ампулите са 3 вида: за хидратация, за лифтинг и за подмладяване. Има и за пигментация, да. Така че давай следващия печеливш, който ще получи такава хубава ампула. Светла Тошкова. Светле, тъкмо ще имаш нещо за домашна грижа, която много добре ще повлияе твоята кожа. Мисля, че Steam Cell са идеални. И третия печеливш е Таня Дачева. Танче, и теб ще те зарадваме с една много хубава хидратираща ампула на немската компания Beauty Defect Repair. Хора, благодарим ви, че сте с нас. Благодарим ви, че имаме възможност да ви зарадваме на този светъл празник. Така че, Христос Воскресе! Бъдете здрави! Чао!